здравните теми изпревариха, влязоха в репортерското реалити, но ние ще говорим за социални теми и за това как всъщност раждаемостта може да бъде насърчавана чрез финансови методи. Защо не е нещо като това, което прави Орбан в Унгария, защо пък да не бъде в български изражение и в български модел. Ще говорим за това как демографията може да бъде преборена, стига да има желание. Въпросът е просто да си повтаряш, направи го сега и то може да се случи. Заедно сме в студиото с Андрей Арнудов, който е от кампанията Движение за национална кауза, направи го сега. Андрей, здравей, радвам се, че си тук. Добър вечер, добър вечер. Едва ли като си повтаряш, направи го сега, ще стане, но като повтаряме, че темата е важна и това, ние затова сме Движение за национална кауза, защото вярваме, че голямата национална кауза е да останат българи. Да, това е важно. И има така. Не, че е важно, просто има опасност да не се случи точно така. Има ли такива притеснителни прогнози, данни? Значи за след 100 години, за след 50 години, за някакви проценти от населението, които това искрено ни притеснява, т.е. повече хора мислят за днешния ден и това е нормално, има такава опасност. Та въпрос да не е част от кампанията, да оплашиме хората. Не, целта не е да оплашим хората. Демографията обаче е много важна и заради това, че днес ние живеем по-зле, защото няма достатъчно много хора, няма достатъчно млади хора, няма работна ръка. Това е енергията на една нация, така а факта, че не се ражда деца и факта, че голяма част от хората, които би трябвало да създават деца в последните 20-30 години, съжаление, напусаха страната, прави така, това е другия проблем, да. Прави така, че не само за патриотите, и по чисто такива прагматични подбуди да кажем, че днес е важна демографията, защото бихме живяли по-добре, би се развивала по-добре икономиката, ако има достатъчно качествена работна ръка, ако има достатъчно млади хора, ако има достатъчно деца, то това е енергията на една нация. Какво е притеснението в това хората да стават родители? Финансови измерения от една страна, страх от това, че децата не се гледат лесно, въпреки че има някаква финансово изражение на подпомагане от страна на държавата. И как ще влезете вие в този диалог с държавата, защото това е много важно? Ами всъщност това е работата на една неправителствена организация, да опитаме да така да работим по темата, че да накараме държавата да направи определени неща. Между другото, те започват малко по малко да се случват, темата започва да става по-важна. Какво правихме ние през тия 3 години? През тези 3 години, откато правим кампанията за раждаемостта, направи го сега, ние изчетахме доста демографски стратегии по целия свят. Получихме страшно много предложения на всички тия хора, които се записвали в нашата кампания. Само да кажа, че общо за трите кампании над 6500 семейства са се записали, които очакват деца. Само тази година вече имаме около 4000 записали се двойки, които очакват дете през 2020 година. Те двойките ще нарастат, защото срока е до 31 декември. Най-вероятно, имайки преди, че ще се родат под 50 000 деца, много е вероятно през 2020, 15% от всички деца, които се родят в България, са част от кампанията на ДНК, напри го сега. Това е много хубаво за кампанията, да. Не е много хубаво за България като новина. Но най-общо това, което ние направихме, е да се поинтересуваме какво се прави, какви са добрите международни практики, не само в Западна Европа, и въобще по света, да се запознаем с нашата демографска стратегия и да съберем идеите на всички хора, които участват в нашата кампания. Нещо от Орбан взехте ли, близко ли е? От много места сме взимали. Ето, например, от Сърбия сме взели идеята за децата, които не са приети в държавна детска градина, но са кандидатствали, държавата да поема така наречената държавна субсидия. Има една определена сума, с които да подпомага таксата им за частна детска градина. Дотация от страна на държавата. Да, дотация от страна на държавата, ако си кандидатствал и не са те приели в държавна детска градина. Има много неща от различни държави, които сме взимали. Естествено, в Унгария се прави страшно много и не само. В Албания вече се дават 3000 евро за първо, 6000 евро за второ и 9000 евро за трето дете. Между другото, ние предлагаме тук в мерките, които внесахме преди една седмица в Министерски съвет, 2000 лева за първо, 3000 лева за второ и 5000 лева за трето дете, при едно много важно условие, което го има и на други места, да има внасени данъчни осигуровки за последните 18 месеца. Тоест, да стимулираме отговорните и работещи родители. Да. Ако си внася осигуровките, ако си пълноправен гражданин на тази държава, тогава тя е редно да се погрижи по-добре за тебе, защото в момента еднократните помощи, които са 200 и няколко, 300 и няколко, 600, това така е, че не е достатъчно сериозен стимул. Да. Закон. Да. Добре, да очакваме ли разговори с премиера Бойко Борисов, с Марияна Николова, вице-премиера, която отговаря по-демографски? Вече имахме с Марияна Николова среща.
Ние с доста специалисти по демография се консултирахме, с юристи, при да внесем тези мерки. Очакваме да имаме среща и с премиера Борисов. Ние по-рано сме споменавали за това, по което работим. Така че информирани са въобще в кабинета за това, което прави нашата организация. Ние правим това, защото вярваме, че това наистина е изключително важна тема. Естествено, това няма да стане без съгласието на бизнеса. Много важно бизнеса и бизнеса осъзнава колко е важно това. Тук имаме част от мерките ни свързани с гъвковото работно време за родители, защото бизнесът така не че страда. Това, между другото, е сериозна пречка, защото искат да се връщат родителите. Колкото по-бързо се върнат родителите, особено майките на работа и си измислят начини, по които да работят гъвково, толкова по-добре, толкова по-добре за всички. И това до голяма степен зависи от волята на бизнеса. И тъй като споменахме бизнеса, естествено, той осъзнава вече колко е важно да бъдем активни по отношение на демографската политика. Много голяма част от това, разбира се, е свързано с опита да се върна част на пусналите страната. Затова ние работим в ДНК по една платформа за българите в чужбина, която ще стартира март-април и се казва България Wants You. Естествено, бизнесът ни помага много и в кампанията на Приго сега, защото 20 от децата, които са записани в нашата кампания тази година, ще получат нашите бебешки ДНК пакети. Т.е. 20 деца ще получат абсолютно всичко необходимо за живота им през първата година. Какво включва този пакет? Ами това ще рече... Всеки пакет е на стоеност около 6000 лева, но не в пари, а в колички, памперси, дрехи, адаптирано мляко, пюрета, да, козметика, шишета. Всичко, което е необходимо за живота на едно новородено дете през първата година. Към края на януари ще изтеглим тези пакети. Надяваме се, че до година ще бъдат повече. И пак казвам, бизнесът е много съпричастен и то осигурява голяма част от тази издръжка на тия 20 деца. Добре, да видим сега едно рекламно видео, което наистина да покаже всъщност как работи кампанията и набира свои последователи. Когато се родят, децата имат нужда от купчини с пелени, аксесуари, количка, козметика, дрехи, храни, играчки и, разбира се, медицинска грижа. ДНК и партньорите й осигуряват за 20 деца, заченати до края на декември, всичко необходимо за първата година от живота им. Заедно можем да променим средата и да направим така, че в България да се раждат повече и щастливи деца. Нека бъдем гласа на тези, които още не могат да говорят. Повече информация на направиго.бг. До Коледа остават 9 дни. Чудесата могат да се случат. Възпроизводството на човека показва, че празника наистина може да бъде. До декември пък остават малко дни, така че може да се включите в тази кампания. Въпросът е само, нали, направи го сега и да извървиш целия път. Естествено, решението е много лично и всеки човек сам взима решение, кога се създаде дете. От нашите наблюдения и в най-богатите западни държави, където хората нямат никакви материални проблеми, има проблеми с раждаемостта. Това е защото само половината от проблема е свързан с финанси. Другата половина е свързана с това, че ние, хората, принадлежащи към западната цивилизация, общо казано сме егоисти. Нашия собствен живот е в нашия център. И така, по тази причина имаме други приоритети доста дълго време в живота си. Дали да правим кариера, дали да се забавляваме, каквото и да е. Лошото е, че когато се сетим на малко по-късни години, особено при дамите е възможно да има проблеми. Така че всеки взима сам своето решение и ние никога не казваме, трябва да го направите сега. Ние казваме, по-добре го направете на време. А ако не сте готови, проверете колко време имате, за да не стигнете до момент, в който ще искате, но няма да можете или ще е много трудно да имате деца. Вие всъщност показвате един комплексен модел, който всъщност е свързан с планиране, финансово подпомагане, развитие, стъпки, които трябва да се извървят, за да се спре с този конфузен момент, да мислиш, че трябва да се възпроизвеждаш и трябва да оставиш хора. Ами тя е изключително сложна тази тема. Изключително сложна е темата за демографията. Ние самите преди 3 години и половина, като създадахме ДНК, не знаехме с какво се захващаме. Малко по малко всичките ни срещи, разговори с специалисти, всичко, което изчетахме, ни научи доста, да знаем доста повече за темата. Ние започнахме, защото сме медийни хора и смятаме, че трябва да се шуми много повече по темата с демографията, защото това е изключително важна тема, тъй като тя все пак не решава, да кажем, избори. Тъй като ако имаш право на политика в демографията, тя дава резултат след 10-15 години. Някакси не е достатъчно. Обществото не оказва толкова голям натиск към политиците по темата демография, както по много други теми. И
тази тема трябва да влезе в дневния ред, за да се трябва получат нещата. Трябва и малко влиза. Малко влиза. Благодарение на вас, благодарение на нашите партньори от BTV, благодарение на всички медии, които ни вярват и правят така, че да се говори за това. Затова ти благодаря, че да, съм тук. Три години все пак това е един път, огромен труд. То само с шумене не става. Трябва и малко да го усетят хората като нещо, което наистина може да им покаже, че демографията не е нещо страшно, когато има мисъл и план. Затова да е готино, затова е хубаво и то е добър пример, който даваме. През есента на 2020 тази година нямахме, защото променихме правилата на кампанията, ще бъде новото ни национално кръщене. Mm-hmm. Това е символичен акт, обаче само като си представя, че ще имаме примерно 5000 семейства, ако кръстим 3000 деца из цялата страна в черквите, ще бъде толкова вълнуващо, защото това също е пожелание. Mm-hmm. Много семейства участват, обаче само една част от тях участват в националното кръщене. Хубаво е да даваме и добри примери и смятам, че популярните хора сме част от това. Ние вярваме в тази кампания, затова я правим. Даже в голяма степен самия и финансираме, защото наистина смятаме, че това е много важно за България. Добре, със сигурност ще се случат диалога с изпълнителната власт. Пък ще видим... Почнахме този диалог все по-активно и се надявам, че ще бъдем чувани. Има знаци, че ще бъдем чувани. Добре, ти видях, че на телефона всъщност твоето дете е на тапета. Да, да. Откакто си баща, как се чувстваш? Виждам така по-усмихнат си, енергичен. Разкажи малко в този аспект, защото личният пример, знаеш, винаги грабва и прави нещата по-различни. Ами, аз че съм много щастлив от това, че съм баща, това е факт. Трябва да призная, че майка му отнася по-голяма тежест от родителството. Не само, защото имам много работа, защото може би в началото, докато детето е малко, това е нормално. За мен е щастие. Аз и сега съм готов веднага да имаме второ дете. Да, разбира се, трябва майката да е готова. Ще изчакаме, ще дойде правилния момент. Това е мега шаблон, но е абсолютно вярно, че няма по-голямо щастие от децата. Така е. Имате ли мерки, които всъщност хора, когато са на такава по-сериозна възраст, малко са изостанали с биологичния часовник, в смисъл да им помогнете този техен устрем да станат родители? Ние сме работили с фондация Искам Бебе и сме дарявали средства за двойките с репродуктивни проблеми. Ще продължим да работим с тях. В случая тези мерки нямат точно такава, но цялостното отношение, да кажем, ето, адаптирането на средата и в момента за сградите, ще дам елементарен пример, сградите, на които се дава акт 16, да, не е задължително да имат обособена площадка за деца. Това е една цялостна промяна на средата и на фокуса на обществото върху това, за което ние се стремим да работим. Защото тук пъзъл е много сложен. Трябва детски градини, за да могат родителите по-бързо да се много върнат. Сложен, да. Отделно подкрепа от страна на държавата, финансови разчети, колко, може ли, кога, в кой бюджет. Да, ами правени са такива разчети, включително и от държавата по отношение на промяна, да кажем, на еднократната помощ, както и на подоходния критерий за детски надбавки. Между другото, не са чак толкова непосилни средствата на база на годишния бюджет. Сега аз не съм финансист, да, но мисля, че държавата ще започне да прави по-големи крачки. Защото да си с чисто данъчно досие 18 месеца, това са година и половина, 2000 лева за първо дете, после 3000 лева. За второ, да. Да, и после вече 5. Това са стъпки, които не са невъзможни, но въпрос е дали държавата има такива пари. Гледали сме да изглежда логично и да е възможно. Mm-hmm. Не сме гледали... Неправителствените организации в България биват два вида обикновено. Но тотално анонимни, които, нали, с не толкова чисти цели, да, са обикновено. И другите са организации, които са против всичко и всички и винаги. Не искаме да бъдем нито една от тези двете. Искаме да сме кристално открити пред хората и да бъдем полезни, да не бъдем просто против, да викаме ау, а да мислим наистина как може да предлагаме градивни неща, които е възможно да се случи, защото ние може да предложим и неща, които да звучат адски готино, но да са напълно невъзможни. Нещата, които сме предложили, в голямата си част са изпълними. Добре, защо се навихте точно с това? Защо това го напълнихте с съдържание? Примерно, вие сте хора, които сте в медиите, имахте така различен
лайфстайл и изведнъж нещо сериозно, замислени за демографията, патриотично насочени, за това да има България повече бебета в страната. По принцип, това са две отделни неща. Първо, за възрастта човек има нужда да прави неща, които са извън неговия двор, само да се чувства наистина полезен. Ние сме вече на 40 години. Искаме да правим неща, които не са свързани конкретно само с нашия бизнес като телевизионни продуценти и водещи. Патриотизма не е нещо, което ни вълнува сега, когато сме на по-друга възраст и се попроменил лайфстайла ни. Аз винаги съм се палял от тези идеи и въобще обществените каузи. Така че имам тая вътрешна потребност. Иван също я има и затова го правим. Писал в реалитета ли, които правите, човешките истории? Всъщност... То дори и в телевизията, да, която правим, подходът ни леко се промени. Опитваме се да оставяме някакъв смисъл. Телевизията по принцип е забавление или информираност. Mm. Ако човек иска нещо много ценно да научи за света, е хубаво да чете книги, по-полезно е. Но се опитваме да оставяме по нещо полезно и някакъв смисъл дори в преданията, които правим. Самия ни подход към телевизията, да кажем, от преди 10 години сега се е променил. Така, търсите това, което всъщност да остава следа и да има прави... Има някакъв смисъл. В крайна сметка всички ни се иска да вярваме, че това, което правим, има някакъв смисъл и нещо ще остане. Добре, последователи, виждам така доста известни лица, хора, които се включват, така че не сте сами. Самия факт, че първата година в кампанията се включиха 1300 семейства, втората 1200, а тази година ще бъдат, да кажем, 5000, показва, че имаме 200% ръст. И хората виждат, че сме искрени и може би вярват, че това, което правим, има смисъл. Да, виждам сайта. Всичко е доста свързано с информация. Ще има и обявяване на спечелилите ДНК пакета през януари 2020 година. Което е по-малко от... Ние на 31 декември в 12 часа ще сложим края на тази кампания. Всички записали се, които между другото разказват и своите лични истории, и своите емоционални истории и смислени за това какво очакват от това, че скоро ще се появи техния наследник. На 31 декември ще сложим финала на кампанията, а веднага в 0 часа и 1 минути на 1 януари сложим началото на следващата. Добре, твой съвет какъв е? Да го отлагат ли хората, когато се чувстват сигурни, или да не отлагат и когато им дойде така усещането и да започват да го правят? Моя съвет е всеки да взима информиран избор, т.е. колкото по-рано, когато се чувства готов, издрял и отговорен да го направи, но ако не е готов човек и има нужда и желание да отлага, да провери, защото медицината помага, колко време има всеки от нас, за да отлага това решение. Защото наистина на по-късни години може да има известни проблеми. Добре, да си пожелаем повече бебета през 2020 година. Както се казва, да борим демографската криза по мерки и методи, които наистина показват, че има шанс, а вие може да се информирате за кампанията, като го направите и в интернет. Много е лесно, просто направи го.bg. Сега продължаваме с реклами, след което се връщаме в репортерското реалити.